аз съм Стефка Георгиева, собственик на дигитална агенция Advantage. Днес присъствах на 90-дневния планинг за бизнеси, в който си поставихме ясни и конкретни цели. Всъщност, може би най-полезното нещо, което взех сама за себе си, е освен страхотната мотивация на всички хора в залата, детайлите, които, признавам си, на мен лично ми обягват понякога в планирането, когато разбиеш голямата картинка, голямата цел на малки стъпки, първо, че изглежда много по-лесно постижимо и на практика е много по-лесно постижимо. Мога да го кажа от личен опит с ръка на сърцето, тъй като не за пръв път работя с Action Coach и най-вече нямам търпение да започнат новите колеги в екипа, за да може да се обучаваме с тях именно през системата на Action Coach за търговски обучения. Нещо, което със сигурност мога да споделя не само за екипа, който беше днес тук, но цялата организация, е, че сте много таргет-ориентирани, помагате наистина в пъти за напрежението, за стреса, за трудностите и винаги е хубаво, когато имаш ръката на един бизнес партньор, която да хванеш в момент на трудност. И всъщност, може би нещо, което не съм ви казвала, за Съни, която в момента отзад държи камерата, всичко, което успях да направя като стратегия, планинг, структура на компанията, която управлявам в момента, е благодарение на вас, за което съм ви сърдечно благодарна. Просто няма думи, с които да си изрази благодарността към вас. Наистина. От ден едно, което няма да го забравя, беше 23 февруари, когато си казах, може би ще го направя и започнах да си вадя бележки от разговори с Съни, от разговори с Бойко, цялата пътека до ден днешен, което е началото на октомври. Първо, че си надминахме резултатите и целите двукратно, очаквахме да сме много по-назад. И второ, ми помогнахте да взема правилните решения, които са базирани не само на моето лично усещане, но и на базата на статистиката, за което ви благодаря. Буквално ми обърнахте майндсета за бизнес.